Добре, почвай. Значи, здравейте хора. В неговия клип на Wolf Master, който снимаме заедно, аз съм Айрон Ниндеге. Заедно с него ще снимаме, но на него облеса му нещо се бърва. Ако клипа, този първият, не стане добре неговият, аз ще кача моя само. И така. Нали, разбрахте какво казах. Аз забрах, че играната. Не бъда много, е! Ето то. Чакай, инвайт пак. Инвайт. Ето. А така, инвайт to the group. Аре! Let's go! Взимай квеста. Взимам квеста. Пак ме трудно да играя с тази мишка, и това ще се чета ми е по-удобно. И го връщам. Така. Върни, и сега трябва върни да върни го квеста! Върни квеста! Чакай! Аз трябва да отида да си взема това. От то пич. Ама човек трябва също и да върниш оня... Давай, знам. Пак. И само ви кажем, ние сме много готин пичо, аз вече преди няколко минути снимам. Не ми лага нова играта за сега, обаче в кадър сигурно ще ми лагва. Сигурност. И сега трябва да върна квеста, при който аз не мога го върна. Върни го, ти ще си лидер на групата. Ми да. Ами ми да. Това е от Пандашън Ланчера. Тука може да не такова. Тука не е задължително да правим историята на играта. Не е задължително, а отиваме в един главен град. Това го бях забрал за Пандашан. А между другото играем в Пандашан. Ето като трябва да цъкнеш. Виждаш ли го? Чакай малко. Ето като трябва да цъкнеш и квестът ти с такова. Чакай малко. И тук ти е квеста. Ей това. Както виждате, той е роуч и сега още ще ми зарежда. Стига е. Той е роуч, аз съм Warlock. Стига е. Ти верни. Сега? Да, това забравя да кажа. Аз знам. Има едни много лесни мисли в началото. Ето го. Това е главният град. Дори да имаш друг клас, може да срещни в този град между друго. Това забравя да кажа. Където го бях обяснял. Къде си? Така, или ничи. Къде си? Идвам. А ти къде си? Не си с телепортнал. Ето та. Моя Iron Man. Аз съм Wolf Master, бе. Човек, какво става тук е? Това е нов град. Ела, чакай, скиваме какви квестове са. Тук ще има трудни между другото. То квест не е много труден. Земя, то с квест да го минем. Добре, изчакайте малко хора. Е, сядам. То квест е много лесен, бе. Ще си тенца. Между другото, още не може да се превърне във върклак. Това е просто. Справя. Главната история на играта беше много по-забавна. Но, още по-хубавото е, че мога да спамвам приятелчета. Защото аз съм Warlock. Моето приятелче. Да, дойде хора и изчакате малко. Вземи този квест и го довършиш, защото само трябва да вземеш квест и да му го дадеш на този. И аз имам 5. Спамам го. Върни и ти е готов. И ти дай XP, майна. Така мога да ги шлял. Сега продължаваме с квеста. Чай, отвори мапа. Цъкни ма и да видим какво трябва. Зум аут. Ние сме в град от 1 до 10. Това е полезно. Обаче трябва да видим къде са ни квестовете. Тук има един при мен. Ама аз главни ни. Да, ей си. Тук имам един манго, не мога да вземем, защото кафя. Вдигнах 3 левел и отключих другата магия. Не толкова бързо левел, бе. Не тука, е тука. В тази къщата зад мен. Ари, да. В къщата зад мен, бе. В къщата с тип. Хора, ще трябва да почакате ме. Бати лесните квеста, да, ще трябва да почакате, за да дигнем лева. Ето тук се дига доста бързо лева. Още по-хубавото е... вече съм тези. Интересно. Ай сега прожами. Виждате ли у нас тази мъничка точица? Това е той. Това е Арамен. Арамен, изчакай ела. Чакайте, трябва да учим. Чакай, следвам. Чакай първо. Идем. Май назад. Чакай. Майки. Добре. Да, едно тук. Идем. Аз не виждам нищо.
Аз ще кажа, какво правим. Обиеш ми лага много, не знам дали фейскам е много готин. Фейскам е... А не ми се появява тъпата картина, защото... Фейскам е бъгъв. Изчакайте, всички ще поизчакате малко. А, изчакайте малко ми заради фейскам, защото е бъгъв. А мен ще ми изчакате да сме... Още по-градното е... Игра на цял екран. Адно. Не, не се хърт ми е лед. Поеди. О, тя сам... да. И съм готов. Интересно, OBS, всичко точно. И идеално, малко ми... А, бъгва ми е. Бъгва ми е, мамка му OBS. Майки OBS. Пак бъгна. Странното е, че имаме точно еднаква кръв. А още по-странно, че на мен бъгва това. Ми бъгва фейскама. До степен, защото лагва. Представяш си. Тъпя ми OBS. А, сега върви много по-обре играта, бе. Бат, бат, шита, бат, чудото, бат, шита. Ти ме водиш, аз не знам на къде, не ми изписам. Аз вода, от тук излизаме просто. Ще трябва да излезем и трябва да събием с едни малък лево. Герой. Къде го за толкова е, бе? Аз имам някакъв изпълнен... Кузе, бе, това е главен. Аз имам някакъв изпълнен квест. Да, да, то това е главния. Къде трябва да отидеш на място? Води си ни. И сега между другото сме в такова. За град от първи до десети. Ако цъкнеш М и натиснеш едно Zoom Out, ще има един като малък мап и ти показва левел. Кой си? Защото сега съм десети. Ето тук има един квест, ще го вземем на една панда. А, виждам го. А, човек на мен не ми ги изписва на картата. Странно. Ми, аз ще ги така. Аз ще ги такова. Аз ще вода. Не спомням как да го правиш. А, добре, е там. Имам назад някакъв изпълнен. Е, на там. А, кой? Какъв този назад, не? Е, а, трябва да се върнем в главния град, за да после, върши. После. После, да. Айде да отидем до това. Аре, следвай мъж, ще мога да вземем още някакво квеста, колкото дигнем лева. И между другото тук има врагове. О, сега ще ги избим. Да. Да биеш първи враг май на втората флага. Не първия, а първия в Пандашан. И в града, където те пуска. Ей, има сарана. Искаш да убим сараната. Чакай, ма. Е, да, че... Има сарана. Че убиш на един... Лок! Един... Не, честно. Е, батиле, ей, това е си. Е, там ми пети лево. Пети лево са. Но аз ще му отнем лево дори да ни правим сега квестове. Ще го убим. Биго! Уу! Биго! Убир го и не даде нищо. А, бандит! Убиго! Бандит! Ей, бой! А, бандит! Ей, you fucking bandit! Мога ги бием и да дигнем лево. Искаш ли ги бием и да дигнем лево? О, на мен ми пусна айтъм. А, на теб. А, то... А, верно. Тайте ми, забравих. Аз забравих, че поставяте ме. Сега прожа, има още един бандит. Просто ме следвай и ще трепим бандити, Майана. И сега му отдигнем лево дори без квест. Защото искам съм четвърти. Защото ми дава още една магия. Между другото, виж колко демч правим, Майана. Сега ще го убия. Малко трудно, защото съм на супер малко кръв, той ма... През такова. Ще много пари, бе! Ако си... Ти можеш да ползваш лък. Не знам. Не, не можеш. Добре. Всеки клас има определени оръжия и ти имаш... Абе, водима, аз не знам на къде. Следам. Бе, трябва някои класове да могат да държат лък, а някои други да не могат. Да, само. Само да го държат и да... А, помагай ми, защото малко трудно да... Тая я мисвам. Няколко мисля и направих на тая. И да, що тая е 6 лево. А ние гледа кой сме. Е, това яко е. Взимай го. Цъкни... Знам какво се цъка. Грин. Аз ще го дам на теб. Взе ли го? А? Да, взе го. Добре. На теб трябва да получи такива айтеми, аз мога да играм. Не спомням доста от играта. Само дето съм за главната история на играта. Я знам, обаче съм забравил тука. Трябва да трепим още някакви бандити. Имам такова за мана, ако искаш. А, не ми трябва, бе.
тя се зарежда. Има някакви рицари, интересно. Е, в този град мога да намерим квестове, между другото. Обаче аз искам да още да бия бандити и, и такива. Е, нападна ма, е! Това ме нападна. А, е, деца. Не те е нападнало. Има вълк. Искаш ли да бием вълк 6 лява? А, придърпай го. Почвай. А, дърпам, ти го биеш. Това е най-добрия нещо, Майя. А, клипа... Майка ти деба, ковро. Ще има клип. Какво е, прецакал ли се? Малко. А, сега... OBS... А, нещо. Кова? Мишка! Другото е 14 минути. 14 минути е клипа. Мишка! Мишка! Не бъгвай! О, Мишка! Мишка! Послушай ли? Другото се правих за моят педо човек. Той, той може да удра. Да, забрай. Знаеш ли каква тактика можем да правим? Да. Аз ги примамам с това, с пета ми. А ти ги биш. Аз имам да нападам то с пета. Идва да помагаш. Аз идвам... Пет, уле, мале! Това пета ли беше или аз? Едно... Колемо си. Пета че... Колемо си. Четвърти. Ясно, четвърти. Бързо, ела от тука да вземеш такова. Какво взема? Квестове. Не идвам. Чакай ма. Аз те виждам на мапа. Ако видиш едно оранжево, значи това съм аз. Да, или едно синьо. Виждам то, виждам то. Сега кой квест да взем? Или всички направо? Всичките. Ела, ела при то орк. Да, аз ги взех от там. Те са много е. Е, тук би трябвало да има квест. Неп. Трябва. Неп. Значи добре. Ай, тук е. Значи, запомни. Коя сте? Исти. И какво трябва да правиш на тях? Да, тук има някакъв. Има с колан. Ай да правим това за колана. Има, трябва да убием 10 врага. И то дори ти показва къде. Да, ще... е сега шко. Най-лесни квест. Да, ще е най-лесни квест. Аре. Зе, а, не. А, не сме ги взели всички. Скоро ще включи още една магия за спамо. За спамо за не. Да. Тук има за армор. Да, добре. Ай да направим това къде трябва за колана. Трябва да убим 10 врага. Цъкни там на един квест където е 10, пише. 10, 0 от 10. Cold Dust, Cold Dust. Да, Cold Dust. Избрали го? Да, да. Ела след. Защото на мен показва на къде е. И на мен ми показва на къде е. Рукичката следваме и там трябва да трепнем. Чакай, тук има... А, не, помисли, че това е ковчега. Може да караш пета да напада с теб, може да накараш ако някой да атакува пета, човек, ако играл съм такъв. Не си играл, Фичо. Играл съм. Лъжиш ме. Не те лъжа. Добре. Следваш ме, ако не. Да, аз съм пред теб, да. Ей, пирма, бедма. Пет, помогни ми! Ще го пребия! Але, това пета ми го направи между другото. Как ти пета бе, бати мощния пет, как прави 800 няколко дени човек? То пета ми върши работата, само гледай. Петче, атакувай! Плоп! Бат, какво статка е, аз не мога да го удара. Да, то пета ми прави всичко. Добре, аз ще направя пета да ми е милостив и аз да го командвам. Да ни атакува. Защото не искам да ми краде кюва. Умразя така. Тъпа мишка! Тъпа мишка! О, виж ли то червения, а? Кой? Един червен, а го трепим. Айде бе, стига! Пет! Иди се бъгне играта. Не, само мишката. Изчакай малко. И сме едно тъпите. Ой! Пет, не го... Майко му дебе на този пет. Това го искам. Дай ми... А, ти го искаш, на мен не ми трябва. Да. Аз мога го пробвам. Айде сега е лад да трепим там някакви. Cold Dust, Cold Dust, къде е това? Dust. Май трябва да взимам някакви работи от тези врагове. А, Cold Dust! Взимай златното. А, да, Cold Dust е тук. Чакай, а, и още нещо. Ама на мен ми показва на квеста, че се върши. Трябва да вземем и още нещо от тях. Една като свещ.
да бе, верно. Отиди в миналия му. Да бе, верно. Ей, вече имам такова. Виж какво нещо, виж какво нещо. Ово имам. Едно А-а-а! синьо. Едно синьо. Виж! Фото. Перелина имам. Яко. Ай сега трепим те с джуджена. Чакай аз да си сложа моите ръкавици или скриз. Кухата ми прави всичко от мене. А, брат, Аз махам пета. Махам пета, не ми пука. ти ги убиваш с един удар. А, на мен това ми Не трябва. ги убивам аз. На пета ми ги убива с един удар. Добре, ще се махам с нея, Колдост, скъп пет. колдост. Ами, къде има такива? Мис. Махнах си пета, добре. А човек ява да вземе по-хубаво и другите квестове и чак тогава да го Аз правим. взех всички. Е, тук има още. Да, знам, ама няма ги. Аз ще ги взема. Аз тук ще си бия. Маш, ще им правя квеста, колко добър приятел. Дигнах 5 лева. Дори аз ти дигам лева, май. Аз дигнах печи. И да, ще аз ти дигам лева. Това. Трябва да вземем и свеж. Да, имаме два квеста, които трябва да ги направим. Едното е за бронята. Това за свещите е за бронята. А това за Golden таковата ни е за колана. А ти Аз мога колан да взема. Я малко ми помогни, защото три от три ли си? по-странно покажеш кои квестове взе оттам, защото аз трябва да ги взема. Един квест, аз от него вдигнах печи. Аз не. Инвенторито ми е фул вече. Трябва да работим заедно, но ти. Абе, човек, не ми подава сега аз. О, 17 армора. Моето е по-малко. Да, fuck yourself, you goddamn bitch. О, пуши, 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 пуши. Аз между другото ще спирам при пръст малко, защото почти 20 минути ще стане. Еми, абе. След малко. Аре, стига, бе! Теба бъгавото нещо, аз да съм мъча майна да снимам с OBS и то... Абе, още... Та на едното да убием още един, на другото да убием още трима. Давай. Би. Аз само ще си сковам OBS-а. Айде, човек! Искам да си видя кота. Камерата е тесна по тей. О, тук нямам кирка, Да, то не защо? мога ми заредим, а заредим. Аз съм свалял OBS-а надолу. Искам ми седи долу. Мадафака. Да, ма пак не снима. Е. То... А то спред бъгаво че. Оттъпи вие. И така, ай, грай. И сега ти ми дигаш лево, не усещаш. Ела да вземеш от тоя, аз ще убия тоя. Така и тоя. Ти ще го убиеш или аз? Добре. Скупя! Аз го бих. Аз казах. Да, тук че ли мога да взема нещо? Ти Аре, знаеш почти бе, почти бе. в World of Warcraft The Lich King, майна, знаеш какво е яко? Да. Там ти дава по едно две такова копърки, или там както се казват копърки, трябва да се казват, ти дава по едно две. Знаеш колко е гадно. Ей, още едно ми остава. И магиите се купуват с Знаеш пари. какво е проблема? Мислих, че сме ги били. Е, там може един. Помислих. Само. О! Да, А, търк, фак. ем. Ела да го вземеш, ама аз не го виждам. Оя. Пълни То хора. се заклещи нещо в оградата. Аз ще убия това. Аз. Готови сме. Ай. Ще му връщам квестът. Не, добре се тая, айде. Малички! Ти си още пети, ела да вземеш ония квест, бързо. За да стане 6. Ама то, ако го вземеш, то ти го дава ли? Оле, това е бос! Оле, Това давай, мини то бос! бос. А, Значи, аз го бе! мислям. Аз мисля. Ая!
Ая! Майко, аз си помпам в момента супер мощно копчетата. Яс! Аз му забих 110. Имаш хил. Ей, почти дигна глява. А, дигна глява. Ела бързо, ела да го вземеш. Чакай да скон. Тук има два квеста. Е, там където той е. Ей, върколак тъп. Как е трети лева и мост превръща в върколак, бе? Не знам, ти сега ще стане седми, май. Да. Аз мога да превърна в върколак, това е пред тъпо, че. Стана ли седми? Не, стана върколак. Аз убивам един тук. Аз към това на това колко път. Аре, мамка му, много мраза е така. Инвенторито ми е фул, айде да учиваме да ги връщаме. Някъде тук имаше още един квест, ама първо да учим да върнем ние. И хотим да вземем квестовете, приключим екипа. Виж аз къв съм мощен, бе. Виж ма къв съм, аз съм много нацепен. Ти си нацепен пак. Обаче, обигава ли ти на теб едно зелено отгоре? Къде? Зарядата и ти зарежда едно нещо. Да. Това ти зарежда територията. На мен ми го зарежда, защото... Не сещаш. Не, т.е. май не ми го изписа, не знам. Защото понякога мога да засече, мога ми ерорни играта и тогава става още да. Аз ще трепа още един пак. Гаден. Чего, какво няма? Мисля, че пайзи. А, ама кеф на Warlock на магията, защото стрелва. Изстрелва един черп към врага. Ето казва, тук много лесно се дига до 15 лева. Но след това знаеш колко му става. И кое стоят са по-трудни? Те и мобовете с тогава ще са много трудни. Как го прескочихме и двамата? Взем колана. Ей, ще дигнем лева, бе! А, инвенторито ми е фул, брат. Мастерто. На теб. Аз имам още 5 неща. Вземи и другия квест. Взем го, броня! Ен! Ей! Да, му ги е много яко. Аре, бронята! Марто! А, Марто, извинете, че вика Марто, той казва Марто, аз казвам Валентин. Трябва да се свикнем. Бак! Това е факт. Къде си, бе? Айрон! Айрон, къде си? Тук. Искам да питам нещо. Къде си тук? Отива ли ми? На мен. Не! На теб ти ще ти отива. На мен отива, защото съм тук. Скоро ще го смена, да знаеш. Айде! Няма да стои. Това беше всичко от мен, аз бях Уфмастер от Танкинг БГ. Ако ви харесало, абонирате се, харесате видеото. Лека лаш! Аре, чао!